100% поне веднъж си замислил какъв е пътят на твоята поръчка от момента, в който я поръчаш, до момента, в който ти я доставят. Първо хората от ресторанта получават и приемат поръчката, а след това се залавят с приготвянето на любимата ти храна. Започват с салатата, а когато е готова, я опаковат, като внимателно затварят капака и слагат етикет. След това продължават с бургера, като разбира се използват най-добрите продукти. Подготвят кутиите, а после следва сглобяването на бургера. Старателно намазват със сос и бургера е готов. Прибират го в кутията и отново залепят с етикет. Идва ред на картофките, които също са прилежно опаковани. Записват върху торбата номера на поръчката, прибират продуктите вътре един по един, като внимават да са стабилни. През това време ти се сещаш, че можеш да провериш къде се намира твоята поръчка. Виждаш, че доставчикът е на път, а ето го и него. Пристига в ресторанта, взима поръчката ти и тръгва към теб. Отбелязва, че е взел поръчката и се качва в колата. Само след няколко минути вече можеш да очакваш храната си. Ето, че Мартин пристигна пред вас. Той взима внимателно торбата и се запътва към входа, а на теб ти остана да слезеш, да вземеш поръчката си, да я платиш и да се насладиш на вкусно приготвената храна.